Варна. Еми, плоско. Нема. Такова раздясва. Много раздясва. Има го пъкането преди сигнала. Дай му се пак да провериш. То плоско като онова горе. Вземи да мотай, довиждане. Дебелото преди светния. Няма много поляна, Гюрлюк. Чисто, пробвай го да видиш. Да видим. 100% цвят на индикатор. До дупка. Даже видим на вода с пончера, да го намери. Работи, бе, няма проблем. Ми работи, да. Тук не бе. Лопата искаш да е по-бързо. Стига да имаш. Ето е, заповедай, тъй сме тук. Жълтицата ще е делим. Взел съм клей. Няма проблем. Кой си има оръжие да го остава? Това е английска лопата от английската армия. Направо непобедим инструмент. От повече от 10 години търкалям. Първо на онова. Изваденото. Ай там на брега. Четвърта. Наша пара, бе. А, не, царска. Царска? Да. 100% цвят на индикатор. Така ми се струва, ама може и да не. Не, 74-та, бе. 74-та, бе. 74. Тук някаква обобжие. Да. Що да бе? И днеска първия сигнал Мой с набор. Тинка. Мой набор е това. Кой набор? Да. Аз съм бил... Коя ми си роден. Върни това. А? Затвори дупката. Да. Да не падне някой да си чупи крака. Проблема е, че трябва да върнем на пътя, защото няма по-малко от това да вижте. Ами, ще се покатерим отгоре и... Да ни слизаме да два пъти да се минаваме през деревата. Тук не можем да постигнем. Трябва да искам Гюрлюк, ще щупим краката. Аз поне няма да рискувам. Защото не съм търсач, така казаха. Аз съм турист и като турист няма да поемам рискове. Ще направим едно рекламно клипче за Nexus. Голема благодарност. Ето един метеорит истински. Тия метеорити свирят като пари на много детектори. Нали? Конска фашкия.
чиста. Ще кажеш, човешки крак не е стъпва. Долу падна. Това кабел го навива по-хубаво, защото така да се мърди дава спущение. Станявче. Това пушаче ще значи това. Ако не пасовете отстрани има, ще стане голямо пътно. Мяза на нещо. Искаш ли да проверя? Освен ако не е това. На фашкията? Да. Е смесен сигнал, не е хубав, но... Ама при положение, че не съм чул нищо по-хубаво. Щом първа дебелия сигнал, забрави. Абе, айде да Доле, ти не си търсач, бе. не си търсач, бе. Най-вероятно е петово на по-голяма, на по-плитко. Нищо не, аз да го проверя. Чай сега да свалим схема. Да сваля схемата, чакай сега. Казах аз във форума, че това е. Не се Това прави. означава ли, че това е. щом съм снимал този детектор, няма повече гаранция? Нали? А? Гаранцията дали му е заминала вече? Ами, ще помисля. Питай майстора дали има гаранция. Те помисля. Владо снима детектора, гаранционния срок е заминал на кино. Я да им. Беше го пробвал. Не 100%, ама... Металите викаш? Не, той не е металите. Метал. Такова. Фул тап, бирена капачка и такива работи. Английско пене. Не съм идол да зараем нищо тук. Така. Сей. Да ти ли си имаш пинпойнтер?
Мързила са рове като прасел пръста. Его е бирена капачка, нали ти казах? Да. Да. Казах бирена капачка и бирена капачка. Има още една тогава. Въпросът е, нали, да се проверява на терена някой друг сигнал, че човек да продължи представя какво се случва. Бирана капачка. Няма. Тук е натворено, бе отим покарали. Ела да видиш първата находка на око. На око ли е това? Да. Виждате ли? 2000 година. Да. Браво.